Докарани си ни една тундра или се какво е, те са знакво шаси за песъкострои. По-скоро въпросът е към тия, които мажат отгоре върху ръждата и спират кислорода. А и вие, само че спите с пепеляшка. Яеш какво става тук? Тая дебела ръжда и какво ще напръскате и то ще изпре кислорода. И това ще падне. Или вие ще почистите. И на нас не се диша квартов песък и прахоляк. Ама това е единствения вариант да я почистим и да стане нещо. Ето и тундрата, вече опесъкостроена. Ние само се майтапехме. Не сме спирали кислорода на ръждата и не се занимаваме с такива глупости. Насякъде почистена ръждата до блясък. Това, което го виждате, това не е ръжда, това е боя. Останало. Това е пак боя, малко останало. И апаратите. И така, ще видите после на грунта. Ето е тундрата с многото ръжда. След песъкострои и след грунда. Да ви покажа навсякъде как е станало. Ето е тундрата с многото ръжда. Ето тук да видите, че има язви, че е същата тундра. Изглежда заводско. Понеже няма мотор, клиента ни помоли да я опесъкостроиме и направим и коша, т.е. се получило още по-хубаво. Това, което го виждате, е пясък паднал после върху